хора, тоя да турим едно дъску. Не може. Кой също съм турила дъску. Не може. Иди да видиш какво съм я турила дъску, господине. Не може. Я да. Та се. Какво бре? Ма какво бре не може, бре? Я съм купил тая куча. Как сега бре купия, бре? Я разположим. Стварима. Я съм газда, я какво кажем, да го ти уда. Ти си газдал, ти има да изпащаш къде но липше, я ти казуем. Па ако липше, е, такой. Ти га сранимо. Ти га сранимо, куде? Ти му купим в Лъсотинце место. Улетнико. Боже, седем те. Овой дете не е баш нормално. Там в Лъсотинце си купим парцело, че га сранимо. И, и какво ти напишеш? Стефан Куче. Я да се умре, виж кой къде умре. Стефаново куче, какво ти напишеш? Ти пишеш два Вазра Стойкович. Ще напишем Стефан Стойкович умра. Не тропай ко празна воденица, молим те ко Бога. Знаеш ли какво тропа празна воденица? Че долазиш да ми пари свечу. Мръж би танго ни една. Не може сваки дан, сваки други. Ти ниси нормален, ти ниси уреду. Що? Боже! Боже, седем те, Боже, вместо оно мен да пали свечу, я ти долазим него да му палим свечу. Какво ти плачи? Яу, беше много добро. Мръж би танго ни една. Уразуми се мало. Младе те умре. Боже! Боже, майчице моя мила, ако съм се пея за война дала. Остави жени дете, младо. Ма жена си наге. Жена не ти буде без тебе, не секирай се. А дете? Дете татка не ти може да наге, а жена ти си наге човека. Уу, па не е она глупава, не е ни ружна, не е ни будала. Нема да плачеш за мене, като умре. Марш бре! Смей се. Знаеш какво знаеш какво ти пише? Знаеш какво ти пише, споводик? Какво ти пише? Волео да живи, волео да ствара, уместо код куће, овде се одмара. Боже, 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 седем те. Има ли те... А добре надпис. Волео да живи, волео да ствара, уместо код куће, овде се одмара. Како неправда. Бошки, седем те. Ниси... Кад се помислим странно... Не, да ти ја тебе кажем... Ти подхитно би требало да идеш мало на неки разговор с некоја. А ние, стварно се не усетим ко прес. Млатен се, може буде свашто. Па смлатен си, никад дома не си. Али ако буде, да ако буде ти не можеш да плачеш. Певе. Рипе преко сванка. Стварно бало, ти кажа. Стварно ти ја тебе кажам да ти стварно ниси у реду. Не може плачеш много... До съд и тако и тако, а съд овај пут. Ти стварно не си у реду. Ти кад идеш по... Ти стварно мора да идеш на ремонт. Стане ти кажа. Ја ти кажем, ти мора да идеш на ремонт. Кад ови умиру, овие ближи кои се умрели, ти много ружно плачеш. И мене не разплачеш. Како кукаш. Не може такой. Ще си пробудим, стране. Да спавам и ти кад почи да се пробудим. Не ти само да виеш, смей се, забави се. Да си нормален ти. Ти ко плачеш? Да си ти нормален. Па стану жене поред кръстача, по на кой любе го. Викай, дигни се, я да лекли. Кура ти се дигне готово. Кура ти се дигне. Бе, ма дижа не више. Видиш ли го? Ние нормално. Той кой легне више се не дижа. Не, ниси ти баш у реду. Слушай ти мене да ти я тебе кажем. Да се одморим, баба, мама, ова не могу више издържи моя напор. То прв мара дупе отвара, знаеш ли ти той? Не, а ништо не мога више издржим. Па чекай, колко ја имам години, па издржавам све. Ти си легенда. Сви ви служим, сви ви помагам, сви ви... Какво кажете, све то урадим. Ти можеш, ја не мога више. Ма немој, не можеш, престарея си. Осетям тешко бе. Бошке, благи, ти ниси дечко баш увинен, куда ти ја тебе каже. Ти шта мислиш? Па той што ти казувам, той мисли. Толку е бабо, 26 години. 26 години, а мај 71 година, кам ги тај години до мај? Плаши се ти од смрт? Од кво? Од смрт. Ја тој не мислим. А колко имаш година? Колко имаш година? 71. Ближи ти се. Ја не, не, ја не имам време да мислам. А гле, 71... Не, ти, ја још не сум све работе завршила. Кажи ка да живиш 85 година. Да. 9, 10, 11, 14 година. Значи, то е толко. Па? Не е те страх. Па той, то ли е мало? Моя майка живела 83 години. И? И не е те страх, като помислиш на тоа? Не.
Da što će me stra? Bliži. Što će me stra? Ja imam volju za život, ja volim da živim. Volim decu da vi očuvam. Ve, čuvam si i Stefanu, pa ću si još neko čuvam. Pa Aca da se oženi, pa i od njega da očuvam. I posla, i kako hoće, neka bude posla. E, ako ti ideš pre mene... E, to si normalan ti! No, najsvet. Nemoj me plašiš. Posla. Da ne umrem od straha. Da meni ima koja straha kad te vidim, kako izgledaš kamo lepo... Pa ko mi fali mene? Pa kad umreš. Pa čekaj, a? Ko fali mene? A ništa, ali nemoj me plašiš. Možda mi malo fali frizura, ali nije bitno. Nemoj samo da me plašiš noću. Maš bre. Mene ukolele... Maš pitanko. Ja nema spijela da je u kuću dve godine kad ti umreš. Ako... Ja neću da vremim, ti jasno. Ako ti imeš pre mene. Ne. Da si ti normalno popričaš. Pa ja te više volim od mene. Ja bih volio ja prvi da umrem pa ti. Hoćeš ti malo da se iskoncentrišeš? Pa čekaj, ja bih više volio ja da umrem pa ti. Krivo mi za tebe, ne znam ko ću preživjeti. Poške, dem te. Ako ti umreš pre mene, ja ne znam ko ću to da podnesem. Moram ja umrem po tebe. Ti kotilko iz Orašje. Do pola put pa ga ostavi, pa se povrni. Pa nosi, pa se povrni i tako je. Sve tako je. I tako je ti ga odneseš. A i deda će, ako ti umreš pre dedu, i deda će brzo po tebe, on te mnogo voli. Jao, majka mila. Imaš li ti nešto pametno da pričaš, ili nemaš? Slušaj, ti kajem zaključ.